Показах ви как се разкача гондола, тъй като днеска бяхме на Ремарке. Сега ще ви покажа как се закача гондолата. Няма нищо сложно общо за ето. Ето тази нашата гондола, втората. Гресирали сме си лафета, което е важно, за да нямаме притропвания, придърпвания и така нататък. Ако да си затвърсам вратата. Така, пускаме сега долу влекача, само се не го си нагоре, долу под гондолата. Така, пускаме си дистанционната влекача додолу и се мушкаме. Тема погледна, защото гондолата е малко по-различна при мархето. Ето как се пада, точно сме си къде трябва. Нормализираме си влекача. И закачаме. Проверяваме напред-назад дали е закачило. Минава към останалата част. Видиме с ръкавичките, разбира се. И те са ми за разкачане и закачане на ремаркета, защото са малко по-дебелички. Да. Първо почваме с мъртуча за хидравикич. Виж, това нещо се натиска. И се натиска и тука. Може си освободим вече паркната спирачка, защото гондолата ни е закачена. Дигаме краката, маркучите, кабелите. Сме готови. Ето път това въртене писва, но се свиква. Ще направим едно трудно дигане. Така. Помпа. Помпата ни се включи. Хубаво е това трудно дигане го правим преди да е пълно ремаркето. Гондолата ни се дига. Хубаво да го правим преди да дигнем ремаркето, защото ако е пълно и сплюе маркуча, не е окей. А достатъчно. Хубаво. Спираме си помпата. Пускаме тук от ръчката надолу гондолата да си слезе.
Утре ще ходим на пясък, както съм ви обещал в предишно видео. Утре ще се постара да направя на цяло видео. Гондолата ни е долу. Нормализираме си влекача. И това е. Та, утре най-вероятно ще ви взема с мен още от самото начало сутринта. Ще ходим за пясък на Ветрен дол. Трябва да направим два курса от Ветрен дол до Богоров. Ще се опитам да ви взема с мене. Ще ви покажа документите, как пубваме товарителници, как минаваме кантари. Мисля, че ви е интересно. За сега това от мен. Чао ви желая!